селския дух бунтува. Във време е страшно, смутно, оскотяло, кога човекът пред смъртта развявал знаме бяло, кога духът ни без опора и надежда е издъхвал, а Балканът славен в рабските долини е заглъхвал. Вятър страшен българската вяра тлееща потушвал, а потисник в броеница зверска спомените ни намушвал. Спасение тогава сме открили в надедите ни свещен завет. Живота си да посветим за на фолклора майчин вечния разцвет. Да помним, да пеем, да играем, чужда власт и иго да не траем. Днес стоим за сетен път на сцената любима, пременени в българщина, страст непоколебима. Богатството най-свидно, мило и обично, да ви го представим от тогава чак до днес такова, безгранично. Цървули, свички и скърпини, финален танц за вас кроят. Лицата са засмени и макар от поклон финален сърцата ни да се боят, завинаги ще помнят те. И в така и в радост тук са вашите да покорят.
Тъжна и морна растеше хубава Яна. Сърце й топтеше по любов невидяна. Гаснеше, чезнеше по юнак черноок. Напет, ненагледен, строен, висок. Сърце й открадна с хорона Мегдана. Хабери изпрати по сестра и Гергана. И пламна любов, балкански пожар. Готови бяха душите си да дадат един другим удар. Видели тая обич, прекрасна, красива, решиха жена да направят момата любима. Ходиха да я искат, момата да откраднат, да я задигнат, но толкова лесно не можаха да постигнат. Булка харна лесно се не дава, но разби женихът хъшната брава. Невестата отведоха, готови за пир, веселба. Живота им да слеят в обща съдба. И ето ни днес, тук, на Мегдана, да видим как юнак Михаил взе за невеста хубава Яна.
по песен. Страшно. При обличането браво. Но кой си го слагат? Женски. Разплачи булката до вечера. Браво!